Hiya, my name is Ray. I'm senior editor at AgriSensors in London. I was one of the lecturers here today at the Grain Academy in Varna. It's a good venue, first time in Varna. Many people to meet, both local Bulgarians and close by Romanians, but also good to meet people from London and Rotterdam and elsewhere that come here to meet in this very domestic yet international meeting. Very good, good lectures as well, and it's good to meet people here, so very happy to be here. Grain Academy е една стихия, която ние всички от нашия сектор наблюдаваме как се развива през последните години. Тази стихия се развива по този начин, че трансформира целия сектор, целия бизнес в едно голямо семейство. Ние, участниците, ежегодно разделяме нашия живот не от кампания в кампания, от Grain Academy в Grain Academy, защото с нетърпение очакваме да видим нашите лектори, нашите колеги, приятели и по този начин и да си обогатиме, да свирим часовника, доколко сме в крачка с пазара и доколко трябва да пренастроиме нашето и личностно развитие и развитието на нашите компании, които представляваме. Така че очакваме и следващата серия, до година.